Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Боян и ние сме на концертна група Остава. 20 години от тяхното създаване. Какво е усещането да сте 20 години на българската музикална сцена? Как се чувствате? Странно. Странно, да. С противоречиви чувства, но все повече заедно и нали, този момент сега тук се чувстваме много добре и има адски много хора, непрекъснато прииждат все повече и това е най-голямата награда. Хващаме ви само няколко минути преди да си качите на сцената. С какво ще изнавате вашите фенове? Видяхме колко са много на входа. Не знам дали може да говорим, е огромна, защото примерно ние няма как да пренебрегнем някакви парчета, които хората обичат на Остава. Също няма как самите ние се спорихме за някакъв сетлист, защото един от нас харесва едни парчета друг, но общо взето сетлиста си го избрахме абсолютно заедно. Така че колко ще се хареса или не, аз не мога да преценя, но пожелавам да е купон. Ами смятам, че Свилен е най-великият поет на нашето съвремие. Това са най-добрите текстове и много добра музика. Няма песен, която да не знам, даже аз съм с много голяма компания. До сега сме пяли всички тяхни песни. За мен Остава са едни невероятни музиканти. Имам, между другото, дори на пръста и на двете си ръце и на краката не мога да изброя колко са ми любимите им песни. Страшни професионалисти, много, много такива приятни момчета. Остава са ми една от любимите групи и освен това много са ми помогнали да се развия като музикант. Ами, мисля, че това е една от най-яките български и може би най-успешната българска група. Самия факт, че са се държали 20 години активни през цялото време, продължават да правят концерти, които са добре посещавани, да правят албуми и да издават песни и клипове. Този факт показва, че са една супер яка банда. Yeah.